Ако искате да сваляте килограми, но обичате сладко, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Сурова торта, само с няколко съставки и ще ви отнеме не повече от 10 минути. Едно парче е 220 калории с цели 7 грама белтъчини. Ето и как да си я приготвите. В блендер добавяме 100 грама форми без костилки, една ванилия, 8 грама какао на прах и 100 мл вряла вода и блендираме. В купа добавяме 75 грама блендирани овесени ядки и още 75 грама неблендирани. 8 грама чия семена, 100 мл вряла вода, шоколадовата смес от формите и разбъркваме добре. Пресипваме в подходяща купа, покрита с хартия за печене и оставяме в хладилника, докато подготвим крема. За него са ни необходими 50 грама крема сирене, 100 грама скир и 10 грама мед. Разбъркваме добре и разпределяме равномерно върху блата. А отгоре украсяваме с сурови бомбони. Избрала съм си протеиновите бомбони на Кардинал Байтс, защото са със страхотни съставки и са